Нещо за разбито сърце. Нямаш гадже, може би, късмет нямаш, уви. С това пълто пърпано си вечно сам, нали? Да, вярно. Стоиш си кротко тук, самотен, няма друг. За хората невидим си, за тях си някакъв буклук. Да не би да ме следиш? Предлагам, ето виж, този чуден мой сладкиш. Опитай и ще видиш как направо ще летиш. Ще бъдеш като нов, за подвизи готов. Изяш един поне и ще се чувстваш като Бог. Този шоколад има див заряд. В небесата те изстрелва без да знаеш как. Той дори не работи тук. Смело бъркай в джоба, хайде брат, ти вземи си лодка шоколад. На целувчица. И още как? Опитай и сам ще решиш. И опитали по чудно лакомство едно. Опитайте и шоуто е гарантирано. Заформя се игра, купони веселба. Върховно приключение между и колела. Тук не виждам коса, Свиквам с голата глава. безпроблемно и екстремно имам нещо за това. Звъни ли я за сила от пазара в Манила? Вземи хъпни си три и ще приличаш на горила. Този шоколад има див заряд. Най-добрия шоколад изгрява този свят. Смело бъдне джоба, който брат ти вземи. Какъв е той мармелад? Мирно застани. Ще опитам и сам, ето виж. С такъв шоколад ще лети. Шоколад, смело бъдне джоба, хайде брат и вземи си лока шоколад. Смело бъдне джоба, хайде брат, давай шоколад. С граматика, без граматика. Прочети ми тази дума. Проблематика. Това е гласна до съгласната. Май това е само тралала. Как да продължим? Шоколадът, на който държим. Този шоколад Знам за него, да. Има див заряд. Съвсем вярно. Този Вонка ни погубва с огромен смак. Но само исках да кажа, че... още миг. Крачка две назад, край за нас. Шоколадов акт свършено е с нас. Момчета, с такъв шоколад сте в екстаз. Ау, с такъв шоколад сме в Шоколадът, който вдига сватби в този град. Сватбени звуци нека, щом го има Вонка шоколад. С този велик шоколад